Спиди малко. Понеделник до петък по BTV. Индустрията разчита на лепилата Loctite. Вие също можете да им се доверите. Вече устойчиво намиене в съдомиялна машина. Секундни лепила Loctite. Върхова технология за теб. Господи Маго, понеделник до петък от 21 часа. Паспортите! Снимка как сме легнали тук. Берта, много е горещо! Побързай, че пяната ще ни изяде. Нищо сериозно. Буря? Че гледай какво слънце грее! Новите съседи. Всеки делник 18 и уикенд маратони от 16. BTV Comedy. В моето шпионско семейство те направят много забавни на мен неща. Добре, те какво ще си измислят? Една битка ли? За да е една снимка. Много е грозен той. Какво да се прави? Добре, какво да... Добре. Гледайте моето шпионско семейство. Тази вечер от 7:30 по BTV Comedy. Си и Н, те са в Cartoon Network Burberry, а те не знаят къде се намират. Какво е това нещо? Това е просто извънземен. А той показва някакви неща. Добре, приключението на CN, тази вечер от 19:30 по BTV. Препоръчителен родителски контрол. Програмата не се препоръчва за лица под 12 години.